Buongiorno ragazzi, ho cuore. Tu che gradi con il crack? Nesse pezzi settembre, e se ga, ma ho paura di che andate a se predvigiome sa sgrazia trasporto. Чакаме автобусчето за посока центъра, за да видим програмата, която е за днес. В 13 часа трябва да има някакво, как се води, аз съм като карнавално шествие с някакви големи кукли. А в, мисля, че беше в 16 часа, тогава са ретро автомобилите и ретро автобусите. Аз главно за това отивам. А сега чакаме речето, за да се повозиме малко в градския. Кофтито през събота и неделя е, че рейсовете са по-нарядко. А това от няколко минути им показа 4 минути. Те минаха сигурно 20. Но чакаме си. И утре Иван Лазов е пешеходна алея. Автомобили няма. Ето как не е надейно, открихме къде трябва да застанем в 1 часа. Обаче имаме още време и това продължаваме с обиколката. Тук вече почват да шетат автомобили. Затова ние продължаваме на другото място, където си е тихичко и спокойно. Към парка Цар Симеоновата градина. Стават някъде към 10 минути. Така малко разходка из парка и се запътваме към сцената. Да видим каква ще бъде тая програма с тия кукли. Дали ще бъде интересно. Ясно се появяват пещите фонтани. Ето вечер трябва да дойда да ги заснем. В принцип трябва да почна да свиквам да снимам дори пред хора, щом съм се взел с влогърство да се занимавам. Нямам друг избор.
трябва да свиквам и пред хората да се излагам. Значи това, като взема екшен камерката, защото тая тупличка не е много удобна за това цяло. Ползваме, докато имаме тази възможност да се пошириме на широко. От други ден, тук пак ще е мазано. Интересно, че един безпред сцената още не е готова. Нещо хората имаме точно сметката. Там, откъдето дойдох преди малко, се чува музика и ме съмнява дали да не започва от там, въпреки че това каза, че тук от сцената ще. Сега ще идем да проверим. Строга, но справедлива. Дъщерята. Любознателна и възпитана. И не на последно място, най-новият член на нашето семейство и бебето! А, не отиде бебето! Къде е бебето? Къде? Къде е бебето? Пускай! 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 Същинско ангелче! Аплодисменти за идеалното семейство! Нашето семейство отива на пешеходна зона улица Иван Вазов, за да празнува заедно 7 години от обявяването на град Пловдив за европейска столица на култура.
общо взето, това беше с куклите. 2 без 20 някъде. Чак в 16 са автомобилите, така че до тогава някъде ще се шмахкаме. Общо взето си беше за децата предназначено това. Забавно беше. Хайде пак да пошетаме по Иван Вазов, докато можем на широко. Това се оказа музикална гимназия. Като ги гледам какви музикални инвалиди от тук през учебната година, през мезучасията стоят те там и дърпат фасове. Ползичка пък в парка. Папнах един хубав сочен мазен бургер. Едва 2,5 до 4. Не знам. Преследват ме пасати. Дори в парк. Намираме се в леко изнервяща ситуация. Подминаваме 4 часа и не мога да намеря къде са тези ретро автомобили. И почвам да се нервя. И сега ще опитам да ида при сцената. И затова съм дошъл сега, бей. Няма как да ги опусна.